أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Тези дни проповедите се отнасят относно битката при Ахзаб, битката при Рува. Ще продължа да разказвам подробностите за битката при Рува. Поради пясъчната буря, вражеската армия е напуснала бойното поле. След това светият пророк салалаху алейхи ва салям е казал, че след това мюсюлманите ще излязат срещу курейшите, но курейшите никога повече няма да се насочат срещу мюсюлманите. Това беше вярно, защото след това курейшите никога повече не намериха сили да се изправят срещу мюсюлманите, докато светият пророк салалаху алейхи ва салям в крайна сметка е победил, когато се отправи към завладяването на Мека. Според някои, обсадата около Рува е продължила 15 дни, докато някой казва, че е продължила 20 или 30 дни. По време на битката при Рува 9 мюсюлмани бяха убити, които станаха мъченици, докато двама бяха убити преди началото на битката. Когато отидоха да съберат информация относно армията, тогава и загубиха 3 души по време на... Още 3 души загубиха своя живот по време на тази битка. Резултатът от битката на Рува е една голяма победа, както е написал Хазрат Мирза Баширудин Ахмад разияллаху. Това е една чудотворна победа. След повече или по-малко от 20-дневна обсада, армията на неверниците напусна Медина без успех и победа, а Бану Курейза, които също бяха дошли да им помогнат,
се оттеглиха в своята крепост. В тази война мюсюлманите не претърпяха голяма загуба на живот. Само 5 или 6 мъже бяха убити. Саад бин Муад, разияланху, който беше главният вожд на племето Аус, претърпя толкова тежка рана, че в крайна сметка не можеше да се възстанови. И това беше загуба за мюсюлманите, която не можеше да бъде компенсирана. Само 3 мъже от армията на неверниците бяха убити, но в тази битка курейшите получиха такъв удар, че след това никога не можеха да съберат смелост да съберат голяма група и да тръгнат отново по този начин и да атакуват Медина. Пророчеството на светият пророк салалаху алейхи ва салям се изпълни до край. След като армията на неверниците тръгна, светият пророк салалаху алейхи ва салям също инструктирал сподвижниците да се върнат и мюсюлманите напуснаха бойното поле, за да влязат в Медина. И така битката при Руват или Ахзаб, която стигна до неочакван и внезапен край, бе много опасна война и тогава мюсюлманите никога не са били изправени пред криза от такъв мащаб, нито са били подлагани на такова изпитание. И след това в живота на светия пророк салалаху алейхи ва салям, това бе силно земетресение, което разтърси основите на исляма до самите и основи. Ужасните сцени заслепиха очите на мюсюлманите и сърцата им започнаха да стигат до гърлата им, а по-слабите започнаха да си мислят, че може би това е краят. Сътресенията на това ужасно земетресение ги разтърси поне около месец, повече или по-малко, и хиляди кръвожадни зверове обсъдиха домовете им, вгорчавайки живота им. Това горчиво страдание бе отвоено от предателството на Бану Курайза и в основата на целия този заговор бяха онези неблагодарни евреи, които светият пророк салалаху алейхи ва салям бе благосклонно позволил да напусне Медина в мир и сигурност. И благодарение на подстрекателството на същите тези еврейски вождове, всички прочути племена от арабската пустиня се опияниха в своята враждебност към исляма и се събраха в Медина, за да изтрият, залечат мюсюлманите. Абсолютно сигурно е, че в този случай ако тези диви зверове бяха получили възможността да влязат в града, нито един мюсюлманин нямаше да оцелее и честта на нито една целомъдрена мюсюлманка не би била застрахована от мръсните атаки на тези хора. Въпреки това, само благодарение на благодатта на Аллах и силата на неговата ръка, този рояк скакалци беше принуден да се върне без успех и победа
за мюсюлманите, които бяха изпълнени с чувства на благодарност и признателност. Те се върнаха в своите домове с дъх на спокойствие и удовлетворение. Заплахата от Бану Курейза все още съществуваше, както преди. Тези хора се бояха и бяха осигурили в своите крепости мир и сигурност, след като показаха предателството си по най-опасен начин. Сега те предполагаха, че никой не може да им причини зло, и въпреки това във всеки случай трябваше да се сложи край на техните пакости. Така тяхното присъствие в Медина бе не по-малко от като змия в тревата за мюсюлманите, и опитът на Бану Назир ни научи, че независимо дали на тази змия е било позволено да излезе от дома си или да остане вътре, тя винаги се е оказала еднакво смъртоносна. Мюсюлманите трябвало да предприемат действия, за да успокоят тази заплаха, и това е известно като експедицията на Бану Курейза, която се е случила през Зулкада, 5 хиджри. И това е споменато също в свещения Коран, както следва, че и той свали тези от хората на писанието, които им помогнаха от техните крепости, и хвърли ужас в сърцата им. Някои ги убихте, а други ги взехте в плен, и той ви накара да наследите тяхната земя, къщите им и богатствата им и земята, на която никога не сте стъпвали. И Аллах има власт на всичко. Бану Курейза е еврейско племе от потомството на Курейза, живеещо само на няколко мили от Медина и в крепост. В родословието на Курейза е свързано обратно с Аарон. Причината за тази експедиция беше, че по време на битката при Дола с Бану Курейза действаха коварно и нарушиха договора си с светият пророк салалаху алейхи ва салям. След завръщането си от битката при този ров, светият пророк салалаху алейхи ва салям отишъл в дома на Хазрат Айша и поискал малко вода, за да се изкъпе. Един мъж дошъл в дома и извикал светият пророк, който бързо тръгнал към него, и светият пророк беше информиран, че въпреки че е свалил своята броня, ангелите все още не са свалили бронята си. Тогава светият пророк е бил казал, че трябва да насочим вниманието си към Бану Курейза, и когато светият пророк се върнал вътре, Хазрат Айша попитал кой е това, на което светият пророк отговорил, че това е ангелът Гавраил. И след това светият пророк обяви, че сподвижниците трябва да тръгнат към Бану Курейза. Така сподвижниците веднага се отправили към Бану Курейза. Светият пророк салалаху алейхи ва салям е извикал Хазрат Али разиаллаху анху и му е дал червено знаме за битката.
Някои предания споменават, че Хазрат Али е бил изпратен с група от армията, а светият пророк е последвал от тях. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разилянху е написал, че когато светия пророк се е освободил от тази битка, се е върнал в града и той едва бил свалил ръцете си и се е изкъпал. Когато бил информиран чрез божествената си сила, че докато не бъде произнесена по отношение на предателството и бунта на Бану Курейза, светия пророк салалаху алейхи ва салям не трябваше да свали щита. Тогава светия пророк бил информиран, че трябва незабавно да тръгне към Бану Курейза и след това светия пророк е направил общо съобщение на сподвижниците, нареждайки, че всички трябва да тръгнат към крепостите на Бану Курейза и че там ще бъде принесен намазът Асър. Освен това, светия пророк изпрати Хазрат Али с отряд с подвижниците пред армията. Светият пророк салалаху алейхи ва салям тръгнал към Бану Курейза в сряда и светият пророк облякал своята броня, взел копието си, щита си и тръгнал с своя кон и с подвижниците. Когато светият пророк салалаху алейхи ва салям пристигнал, Хазрат Али вече бил там и бил поставил мюсюлманското знаме в основата на крепостта. Бану Курейза се бяха отвели в своята крепост, откъдето извикаха обидни думи към светия пророк салалаху алейхи ва салям. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разилянху е написал, че когато Хазрат Али стигнал там, вместо да изразят разкаяние и да потърсят прошка и милост за тяхното предателство и техния бунт, Бану Курейза, който е бил главен вожд на Бану Назир и инициатор на този бунт, се беше присъединил към тях според своето обещание и открито злоупотребил със светия пророк. Освен това, по много безсрамен и порочен начин, те използваха един лош и подал език срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям. Малко след Хазрат Али и неговият контингент те тръгнаха пред светия пророк и които сложиха и оръжието си и също напуснаха Медина. По това време светия пророк бил седнал на своя кон и придружен от една голяма група сподвижници. Когато светият пророк се приближи до крепостите на Бану Курейза, той намерил Хазрат Али да го чака и го посрещнал. Хазрат Али се върнал за известно разстояние от крепостите и се подчинил на светия пророк. О пратеник на Аллах, считам, че няма нужда да продължавате лично сам. С Божията воля ще бъдем достатъчни. Светия пророк салалаху алейхи ва салям е разбрал това и каза: дали Бану Курейза са използвали лош език срещу мен? Да, о пратеник на Аллах, отговорил Хазрат Али. Светият пророк е казал, че няма значение. Мойсей беше подложен на още по-големи болки заради тези хора.
Следователно, светия пророк тръгна напред и след като стигнал до кладенеца на Бану Курейза, е създал един лагер. До късната вечерна молитва всички сподвижници са се били събрали пред при светия пророк се били събрали. Един от сподвижниците изпрати една камила с форми за светия пророк и сподвижниците казаха, че формите наистина са едно отлично ястие. Мюсюлманите са били обиколили еврейската крепост и мюсюлманите са стреляли с стрели и са хвърляли камъни, докато евреите са направили същото от своята крепост. И въпреки това непрекъснатият дъжд от стрели от мюсюлманите накара евреите да осъзнаят, че поражението им е сигурно и затова те спряха да изстрелват собствените си стрели и поискаха да преговарят. Светият пророк салалаху алейхи ва салям прие еврейският народ, изпрати свой представител. Те поискаха да им бъде позволено да напуснат, точно като Бану Назир, докато мюсюлманите можеха да вземат тяхното богатство и оръжия в замяна на запазване на техния живот. Те биха взели всичко, което могат да носят на камилите си. Но светият пророк салалаху алейхи ва салям отказал и казал, че ще трябва да се придържат към условията, определени от светия пророк. И така еврейският представител отказал и се върнал в крепостта. Лидерите на Бану Курейза се съвещаваха помежду си. Един от еврейските вождове е представил три възможности на хората. Те можеха или да приемат светия пророк, защото той беше същият пратеник, предсказан в техните писания и беше назначен от Аллах. Приемайки го това, мъчението, пред което са били изправени, ще приключи. Като чули това, Бану Курейза казали, че никога няма да изоставят своята Тора. И втория вариант беше да убият жените и децата им. След това, без да губят нищо, да нападнат светия пророк. И хората от Бану Курейза казаха, че не могат да убиват невинни хора, т.е. жени и техните деца на мюсюлманите. Тогава третият вариант беше, че тъй като тази нощ беше събота и мюсюлманите нямаше да очакват атака от тях, те трябваше да пренебрегнат условията на съботата и да нападнат мюсюлманите. Но Бану Курейза обаче отказа и това. Един друг вожд е казал, че ако не желаят да приемат исляма, тогава трябва поне да останат верни на своята еврейска вяра и да дадат обещание на светия пророк или джизия, с някакво изкупление. Това предложение обаче беше отхвърлено от еврейския народ. Инцидентът на Хазрат Абу Лубаба, светият пророк е ожесточил обсадата на Бану Курейза и след това в нощта на съботата
Бану Курейза изпрати съобщение до светия пророк салалаху алейхи ва салям с молба да изпрати Хазрат Абу Лубаба, за да обсъдят въпроса им с него, тъй като той беше уважаван човек сред тях. Когато Хазрат Абу Лубаба се е срещнал с Бану Курейза, те започнаха да го молят и да плачат пред него. Което смекчи сърцето му. Те го попитаха дали трябва да приемат условията на светия пророк салалаху алейхи ва салям, на което той отговори, че трябва, като посочи, че в противен случай ще бъдат убити. И въпреки това, след като направи това указание, Хазрат Абу Лубаба се почувствал засрамен, че го е направил. Той е избягвал да види светия пророк и отивайки в джамията, се завързал с колан като наказание и казвайки, че няма да се развърже докато не умре или покаянието му не бъде прието. Светия пророк салалаху алейхи ва салям казва, че той трябва да бъде оставен на мира и че Аллах ще вземе решение за него. Въпреки това, светия пророк казал, че ако беше дошъл при него, тогава щеше да поиска прошка от него име, но тъй като той не бе дошъл при него, той каза, че трябва да го оставят на мира. И Хазрат Абу Лубаба бе в голямо затруднение и станал много слаб. В крайна сметка Аллах разкри своето приемане на покаяние на Хазрат Абу Лубаба в следния стих. Има и други, които са признали грешките си. Те смесиха добро дело с друго, което бе зло. Възможно е Аллах да се обърне към тях със състрадание. Наистина Аллах е всепрощаващ и всемилосърден. Когато светият пророк салалаху алейхи ва салям получил това откровение, той се усмихнал и казал, че е получил добри новини за Хазрат Абу Лубаба и Хазрат Умме Салама предаде добрата новина. Когато хората отишли да го развържат, той отказал и казал, че желая светия пророк да го развърже, и след молитвата светият пророк милостиво го развързал. Тогава той казал, че иска да даде цялото си богатство в милостиня, но светият пророк салалаху алейхи ва салям казал, че 1/3 ще бъде достатъчно. Трябва да се отбележи, че въпреки този инцидент е споменат в историческите книги, той не е споменат в нито една от 6 автентични книги с традиции. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разенху е написал, че накрая, когато Бану Курейза се умори от обсадата, те измислиха план и тяхната идея била да поканят в своите крепости и мюсюлманин, който поддържал връзки с тях и бил лесно склонен поради простотата си
така че да могат да опитат да разберат какво имал предвид светия пророк салалаху алейхи ва салям относно тях. Затова те изпратили човек до светия пророк салалаху алейхи ва салям с молба Абу Лубаба и този бин Мунзир Ансари да бъде изпратен в тяхната крепост, за да могат да се консултират с него, и светия пророк разрешил на Абу Лубаба и той отишъл в тяхната крепост, и вождовете на Бану Курейза са планирали, че веднага, щом Абу Лубаба влезе в крепостта в опит да запечата напълно болките от тяхното състрадание и трудности, в сърцето му всички еврейски жени и деца ще го наобиколят и ще започнат да плачат от силен плач. И като такъв Абу Лубаба паднал в този капан и веднага, щом влязал в крепостта им, той започнал да изпитва съжаление към тяхното така наречено неволя, когато Бану Курейза попита: о, Абу Лубаба, нашата страна е пред теб, трябва ли да излезем от нашите крепости, оставяйки съдбата ни да бъде решена от Мухаммад салалаху алейхи ва салям? Абу Лубаба спонтанно отговори утвърдително, че, но в същото време прокарал ръка през гърлото си, показвайки, че ще бъдат осъдени на смърт. Това беше абсолютно невярно и светия пророк дори не беше намекнал за подобно намерение. Въпреки това, по влияние от тяхната демонстрация на нещастие, мислите на Абу Лубаба започнаха да текат толкова емоционално в посока на болката и състраданието, че неговите идеи не останаха по-малко от смъртта. Тази фалшива симпатия на Абу Лубаба, поради която и той самият изпита угризения на съвестта след това, и в това съжаление се завързва за колана в джамията, докато светия пророк не му прости и го развърза със собствените си ръце. Така стана източникът на разрухата на Бану Курейза. Те упорито настояваха, че няма да напуснат крепостите си и да се предадат да бъдат съдени от светия пророк салалаху алейхи ва салям. Ибн Хишам разказва, че Аллах е ниспослал стих сред покаянието на Абу Лубаба. И има ли други, които са признали своите прегрешения? Те смесиха доброто дело с друго, което беше зло. И Аллах наистина ще се обърне към тях със състрадание. Наистина Аллах е всепрощаващ, всемилосърден. И този стих бе неспослан точно по времето на Сехри, т.е. при отварянето на постията. Аз попитах: о, пратеник на Аллах, ти защо така се усмихваш, въпреки че твоето лице винаги е усмихнато? Светия пророк отговорил, че имам блага вест, която Аллах ми е изпратил. О, Абу Лубаба, бъди щастлив и радостен, че Аллах е приел твоето покаяние. И
Тогава хората искат да отвържат ръцете му, но той казал не. Ако ръцете ми ще бъдат отвързани, нека бъдат от светия пророк, от неговите ръце. Той поискал цялото си богатство да дари като милостиня, но светия пророк каза, че 1/3 е достатъчно. Трябва да бъде ясно, че тази история се среща в книгите на историята, но не се среща никъде в първите 6 основни книги. Накрая, когато Бану Курейза се умори от обсадата, те измислиха план, но тяхната идея била да поканят в своите крепости мюсюлмани, които поддържали връзки с тях и да е лесно склоняването поради простотата си, така че да могат да опитат да разберат какво имал предвид светия пророк относно тях. Затова те изпратили до светия пророк с молба Абу Лубаба да бъде изпратен в тяхната крепост, за да могат да се консултират с него. И светия пророк е разрешил на Абу Лубаба и той отишъл в тяхната крепост. И така вождовете на Бану Курейза са планирали, че веднага, щом Абу Лубаба влезе в крепостта, в опит да запечата напълно болките от тяхното състрадание и трудности в сърцето им, всички еврейски жени и деца ще го наобиколят, плачейки със силен плач. И като такъв Абу Лубаба паднал в този капан и веднага, щом влязъл в крепостта им, той започнал да изпитва съжаление към тях, така наречено неволя, когато Бану Курейза попитал Абу Лубаба: нашата държава е пред теб и ще продължа да споменавам тези събития в бъдеще. Апел за молитви отново. Ахмедите в Пакистан трябва да се молят за себе си, както и вие за тях, тъй като условията им стават все по-тесни и трудни. Те трябва да се стремят повече от всяко да постигнат удоволствие на Аллах, защото условията продължават да се влошават. Нека Аллах даде своята благодат и милост. По същия начин всички тези ахмади от Пакистан и живеещи по света трябва да се молят за своите брати и сестри. Нека Аллах ги спаси. Също призив за ахмадите от Бангладеш и те също трябва да се молят за себе си. Също и за Алжир. Нека Аллах ги пази и за състоянието на мюсюлманите днес в света. Нека Аллах ги пази и за Судан. Във всички тези случаи мюсюлманите се сблъскват с трудности навсякъде в ръцете на онези, които изповядват исламската вяра. Ето защо онези, които се противопоставят на ислама, винаги се опитват да навредят на ислама. Но имаме нужда от молитви, от много молитви. Аллах нека да спре израелското правителство, американското правителство и други големи сили. Аллах има власт над всички неща.
Затова мюсюлманите ще трябва да действат в съответствие с постигането на Божието удоволствие и да установят примери за братство. Трябва да се сложи край на взаимните разногласия. Именно когато това се случи, Аллах обещава помощ, че ще бъде изпълнена. Мюсюлманите ще трябва да живеят като вярващи. Нека Аллах ни даде възможност всички мюсюлмани да живеем така. Амин. मुसलमानों को भी अपने अमल अल्लाह ताला की रज़ा के मुताबिक ढालने होंगे और भाई भाई होने का नमूना बनना होगा। आपस के इख्तलाफात को ख़त्म करना होगा जो हमें नज़र नहीं आ रहे कहीं, तभी अल्लाह ताला की मदद का वादा भी पूरा होगा। इसके बगैर तो नहीं हो सकता। एक मोमिन बन के रहना पड़ेगा मुसलमानों को। अल्लाह ताला हमें भी और तमाम मुसलमानों को भी इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر